Група аристократи се подиграват с един напълно обикновен мъж заради слабата магия, която притежава. Докато гори жив, той не чувства омраза, нито болка. Не, той се възхищава на великата магия, която притежават аристократите. След това се събужда като седмият принц на кралството Салум, наричат го Лойд. И в момента, в който се ражда, прави магия, която чупи покрива на замъка. Така започва анимето I was reincarnated as the seventh prince, so I can take my time perfecting my magical ability. И въпреки, че името може да ви звучи странно, абсурдно и твърде дълго, това аниме си заслужава всяка секунда. Здравейте, аз съм Аниме Краско и преди да започне това видео ще ви помоля да се абонирате за канала, да харесате и коментирате това видео и да не забравяте, че с моя код KRASKO10 имате 10% отстъпка в BoomLab.bg. Благодаря. След като Лойд се ражда, отиваме 10 години напред, където той бива виждан от всички като гений. А ние се чудим дали е момче или момиче, защото не знам по каква причина, ама на малкото братленце са му дали крака като на модел от Victoria's Secret и задник на Cardi B. Не беше нужно да го правите толкова тик. Съжалявам, не бях наясно с магията, която правите в студиото ви. Ама братле, успокой се. Аз като го гледах си викам, това хентай ли е или... В смисъл, в мангата не изглежда така. Изглежда напълно нормално, като момченце. Тук не изглежда като момченце, братле. Както и да е. На него не му пука за нищо, освен за магия. Той е фанатик на тема магия. Буквално не го интересува нищо, освен магия. Всичките му прислужници са някакви сексапилни и искат вниманието му и си падат по него. И тук ще изключим педофилията, но те си падат по него. Едната силфа го обожава, буквално се къпят заедно и го задушават с културата си, а на маняка не му пука. Братлето си има принципи и цели. И те са свързани само с това да учи магия и да яде палачинки. Не съм запознат с играта на малкото братленце, но респект. Дори когато се къпе с голите си прислужници, той не си мисли за нищо друго, освен за магия. И дочува от едните прислужници, че в библиотеката има скрита библиотека, където е затворен един демон. Още в първия епизод ние виждаме битка срещу демон, който е толкова силен, че много хора са умряли от него и е било супер трудно да се залови. Братленцето отива, пребива го едно такова супер бързичко и има демон приятел. Така започва този исекай с една прекрасна комедия, в която може да се засмеете във всеки един момент. Хуморът не е ефтин, ами си играе с жанрови тропи и преувеличени фантазийни клишета. Има изключително много пародия и самоирония, върху която се гради цялото аниме, на гръб на своите братя и сестри исекай. Всичко е абсурдно. Както има една невероятна битка с мечове, изведнъж героите се превръщат в чиби варианти на себе си и ти се пукаш от смях. Забавата идва внезапно и непредвидимо, като точно това прави комедията в това аниме свежа и увлекателна. Нещо, което може да не се хареса на много хора, е фенсървисът. Защото освен главният ни герой, който е билднат като Ким Кардашиан, има мацки на друго ниво. Култура ни залива от всякъде. От всякъде. Стоте приятелки, които много ме обичат, няма толкова ечи моменти, колкото има това исекай пародийно аниме. Но това го прави още по-абсурдно и още по-забавно. Лойд е абсолютно чудовище, което не може да бъде победено и пред което дори най-силните демони коленичат. Просто защото той е него. И не говоря за пълен или кратък член. Това прави всичко по-забавно. И реакциите на злодеите, срещу които Лойд се бие, са феноменални и ти отново се пукаш от смях. Освен комедията, нещо, което дава бонус точки на това аниме е пейсинга. Всичко се случва бързо, без излишни неща и това прави шегите още по-плавни. А като говорим за нещо, което е плавно, няма как да не споменем анимацията, която е превъзходна. Да, на моменти може да прилича на някой хентай, но въпреки това, тук имаме едно от най-добрите представяния на заклинания и магия визуално. Тук не говорим за просто бойни сцени, а същински шоукейс на магическа мощ и визуална хореография. Всичко е режисирано толкова добре и е вълнуващо за гледане.
като има откачени визуални ефекти, разкъсващи реалността всеки път, когато Лойд използва магията си и винаги изглежда страхотно. Дори с ограничен бюджет, студиото Tsumugi Akita Animation Lab е успяло да създаде динамични магически експлозии, изразени чрез богат цветови спектър и детайлни визуални ефекти, като неонови символи и елементи, комбинирани умело с бойни движения, които дават усещане за една истинска фантазия. Финалната битка на сезон 1 е абсолютно епична за гледане, като се виждат препратки към други анимета като Dragon Ball, защото се използват подобни заклинания и магии. Лойд отключва нещо като Ултра Инстинкт, прави нещо като Камехамеха и като атаката на той, дето нарича всички маймуни. А най-хубавото е, че няма никакви междинни паузи. Във всеки епизод има поне една бойна сцена, като нито една не е повърхностна. Няма япинг сесии, от които да ви доскучава, защото каквото и да си говорим, историята не е такава, която да ви държи пред екраните. И това аниме е един пример за това как анимацията и режисурата, заедно с добре написани шеги, може да доведе едно аниме, което е просто мит на пръв поглед, до това да бъде изключително приятно за гледане, дори и да няма кой знае каква история. А сега ми кажете, ще гледате ли това аниме?